Пациент нанесе побой над лекар и болнична охрана в Бургас. 22-годишният мъж е бил докаран със съмнение за гърч след злоупотреба с алкохола. Как се е стигнало до сблъсъка? Това разказва Цеца Алексова. Около 2 часа и 30 минути тази нощ линейка кара 22-годишния Кирил Нойков от Созопол в противошокова зала. В видимо нетрезво състояние, след по анамнестични данни, консумация на голямо количество алкохол, и то различни видове алкохол, и данни за гърч. Имаше данни, поне така анамнестични и клинични, за употреба на наркотични вещества. Не искаше да го лекуваме, искаше да се ходи, след което загуби съзнание за момент. Тогава, поспешно за консултация, е извикан дежурният реаниматор. Кирил идва в съзнание. При опита ми да го прегледам, скочи, започна да буйства, да псува, обърна леглото и се насочи към мен. Започна да ме удря с юмруци в корема, повали ме на земята и продължи да ме рита в слабините и в краката. Обърна дори леглото и почти пострада и пациент, който беше с инфаркт на съседното легло. Намесва се и охранителят на болницата. Днес той вече е пациент в отделението по ортопедия. Не знам как се завъртя, как... С какво ви удари? С юмрук, с лакет? С юмрук, мисля, че беше. Аби лицето... Брадата ми е ударена, носа, както си се вижда, е щупен. Утре чака операция. При боя охранителят получава и тежка травма на левия крак, разкъсани с сухожилия. Лекарят, доктор Печев, е с хематоми по тялото. Агресивният пациент е задържан от полицията. Стресът при медиците остава. Не сме военни, за да работим и да се бием с хората. Ние сме тук да ги лекуваме и да им помогнем максимално. В една такава ситуация сме принудени просто да се защитаваме както можем. А от болницата търсят вариант да защитят екипите си. Да направим среща с полицията. Ще информираме и лекарски съюз. Ще бъде обществото информирано за това какво става и на какво са подложени медиците в спешна помощ. За новините на Нова, Цеца Алексова.